пускаме Cash Games и виждаме цвети. Здравей! Здравейте на всички, аз съм Цвети. Специални поздрави на всички хора в Twitch чата. Пишете ни и споделяйте за това, вашите предпочитания за това, кои заглавия искате да ви представяме и да научавате повече за тях. Тази седмица продължаваме отново на Roguelike вълна, като този път е с заглавието Rogue Legacy. Страшно забавна игра, която има специфичен хумор, който ще ви хване още от самото начало и ще се забавлявате истински. Колеги, моля видео. До сега в Next TV ви представих заглавията Risk of Rain и The Binding of Isaac. И след като така и така сме поели по пътя на Roguelike жанра, непростимо ще е да пропуснем великолепният Rogue Legacy, който аз лично намирам за един от любимите ми 2D платформери. Играта е разработена от инди компанията Cellar Door Games, която се състои от братята Кени и Теди Ли, чието вдъхновение е дошло от заглавията от Souls поредицата на Namco. Rogue Legacy е на пазара от лятото на 2013 година. Сюжетната линия проследява приключението на благороден род при сблъсъкът му с вълшебна крепост. След като царят губи мистериозно живота си, неговият наследник се впуска в серия от премеждия в търсене на отговори. Ето те и теб. Започваш твоето приключение, застанал пред портите на магичен замък. Бързо установяваш, че той не е съвсем обикновено място и в него човек лесно може да загуби както ориентацията, така и живота си. Обстановката в замъка е враждебна и крайно негостоприемна. Преминавайки през етажите му, се сблъскваш с многобройни, най-различни и нямащи търпение да ти видят сметката странни същества. Ако умреш, ролята ти бива заета от твой наследник с различен външен вид, характерни отличителни белези, способности и слабости. Играта разгръща страхотна доза хумор и осигурява огромно разнообразие от към специфика на всеки следващ наследник. И именно тук идва същинското забавление. Разполагате с 10 игрови класа, като при избора на следващият наследник ще имате избор само между част от тях. При всяко ново прекрачване през прага на замъка, неговите стени се пренареждат, така че всеки рън гарантира една напълно нова и непозната крепост. За щастие разполагаш и с карта, която помага да се ориентираш и планираш своята дестинация. Крепостта има 4 основни зони – камени стени, зловещи гори, мъгливи кули и огнени подземия. Всяко едно от тези места е дом на характерни за него си уникални същества и задължителния чудовищен бос. За да се отворят големите златни порти, които ще дразнят любопитството ти още от началото на играта, трябва да погубиш и 4-те гигантски звяра. По време на приключението ще събира злато. То е наследството, с което ще разполага следващият ти герой. Благодарение на него ще имаш възможност да изградиш свой малък замък, който олицетворява прогреса ти. Имаш избор между доволно количество апгрейди и умения, които можеш да комбинираш според предпочитанията си. Пътят на развитие в един момент ще се превърне в огледален образ на стила ти на игра. По време на странстванията ти и стаите на крепостта ще намираш и планове за изработка на различни предмети и вълшебни руни, които допълнително разширяват спектъра от умения и бонуси. От всякъде те заобикалят полулеи, маси, столове, статуи и храсти. Разрушавайки ги, често ще бъдеш възнаграждаван както с пари, така и с бутилки, които възстановяват маната ти или храна, която помага за запълване на здравето. Стаите на замъка са тъпкани с всевъзможни предизвикателства. Има специални помещения, които ти дават случайно генерирана задача, а довеждането ѝ до успешен край носи богато възнаграждение. Играта има висок фактор на преиграване. Важно е да се отбележи, че след като превъртиш играта, можеш да продължиш в режим New Game Plus, в който враговете стават повече, по-големи и значително по-силни. Ще разбереш ли какво крият зад себе си големите златни порти? А колко наследника ще са ти необходими, за да го направиш? Ако още не си се докосвал до силно пристрастяващата и изключително забавна Rogue Legacy, веднага поправи пропуска си. Следващия път ще изпитвам.